Казват, че добрите хора имат ключ към душите на другите. Ирина и Димитър Димитрови от село Телиш са именно от онези, които умеят да разтворят проблемите в чашата на оптимизма и с лекота те карат да се усмихнеш на живота. Въпреки нелекият им общ път, изпълнен с лишения и десетилетия работа в съседна Гърция, техният мироглед си остава все така ведър, напоен с мъдростта на опита. Димитър е човек на словото, преподавател по български език и литература, активен деятел в Комитета за култура преди демокрацията и поет. Ирина е дългогодишен началник на пощенския клон в селото. Ирина работи 15 години в гръцката столица като домашна помощница. Какво наложи вашето заминаване за чужбина? Нямах нагласата да заминавам на някъде. Защото ситуацията беше такава, че дъщеря ми тъкмо роди, имахме бебенце, на което трябваше да се радвам, но виждайки месеци 4 след раждането на внучето ми, че не можем, мъжа ми не работи, аз получавам 100 лева заплата, много работа, с тия 100 лева не можем да гледаме и бебето, в един момент решавам. Помогне ли ми някой, тръгвам. Хората са няколко типа. Тези, които сме в чужбина. Първите, които са, се наричат бегалци. Те бягат от нещо. От криминални престъпления или от финансови, което е същото. Някаква малка част. Такива не познавам. Те са по екзотични острови. Другата част сме пак на две части. Едните са изселници, които отиват в чужбина, заселват се там, там живеят, остават. Третата категория сме ние, гурбетчи. Това е точното наименование. Отиваме там от недоимък. Банално, скучно, това сте очували, че от какво сме излезли. Обаче, без паричето те кара да отидеш да се спасяваш. Ей, за това отидохме. Как се отнасяха гърците с вас през всичките тези години? С много добро чувство, с много добро чувство и никой не ни е третил като втора ръка или трета ръка хора. Работили сме нормално. Е, сега в интерес на истината, в заплащането има разлика. Не може да плащат на мене толкова, колкото плащат на грък. Но всичко друго беше великолепно. И до ден днешен. Конкретен случай? Много. Много. Но ето, един случай, аз пострадах там и се наложи да ходя в болница. Двама гърци, не българи, не някакви други, идваха всеки ден да ме вземат подмишница и да ме заведат в болницата. Като отидем и чакаме пред кабинета, един от гърците всеки път ми слагаше по 50 евро в джоба. Аз естествено се възпротивявам, защото ми е неудобно. Той казва, аз нямам нужда от тези пари, ти имаш нужда, вземи ги. Когато аз съм на работа, в къщата, те отиват и дежурят при него в болницата. Да, моите хора, където работих. След това те се връщат, аз отивам при него, защото той беше абсолютен труп. И това, ако беше в България, и много внимание, непрекъснато консултации с лекари. Просто една минута не даваха възможност нещо да се... В смисъл, не го оставяха без наблюдение. Нали, все пак е българин. Няма документи, няма осигуровки, няма нищо. Ако не беха те, а и, ако беше пък в България, да беше умрял. Гърка работи страшно много. Един грък може да работи 3 работи. Жена му се седи вкъщи. Той е длъжен да гледа семейството и да не е лишено от нищо. Разбирам ли, че вие не съжалявате за това, че сте били горбечи? Не съжалявам. Обаче, наред с... нали, много хубави неща. Не мога да кажа нищо лошо. Спокойна работа, парички. Но ми липсваха най-близките. Така. И аз да кажа. Жена ми не съжалява, аз съжалявам. Аз съжалявам. Защо трябваше да отиваме в Гърция? Защо? Не можехме ли да си живееме спокойно тук и да имаме всичко това пак и тук, а трябваше да отидем да го видим в Гърция?
Ето това съжалявам. Е, не е лошо, една отворена врата към света. Видяхме и ние нещо, иначе нямаше да видиш нищо. Димитър Димитров разказва, че в строителната бригада, в която работи в Гърция, не са се наричали с имена, а с професиите, които имат в България. Той е бил даскала, защото е учител. Колегата му е доктора, а в съседната бригада е имало и свещеник. И той и Ирина казват, че животът няма само хубави или само лоши страни, а е такъв, какъвто сами си го направим. Затова Димитър продължава да пише стихове, защото в поезията душата му намира пристан далеч от ежедневната борба за оцеляване. Дано още дълги години Ирина и Димитър Димитрови правят светът ни по-добър със себе си. Наистина са много интересни тези Ирина и Димитър. Направиха ми изключително впечатление с своя позитивизъм, със своето отношение към света. Те не търсят да видят лошото в другата страна и в другия народ, а да видят добрите черти, които да пренесат обратно в България. Вашите мъже какво разказват? Как е в Белгия, как е в Англия? Виждат ли и лошото, и доброто, или преди всичко само добро? Ами и двете страни. Тоест забелязват и едното, и другото. Да. Кое надделява? Ами, понеже той не е имал възможност много за разходки, само работа. При работата по-добри мнения си направил. Uh-huh. По-добра организация, по-стегната. Да, да. Заплащането е добро. Да. Примерно, ако има извънредна работа, пак им се плаща. Разбира се. Не е като тук, беше ви платим друг път. А Валя, за Англия, какво разказва вашия съпруг? Ми... Кое е доброто и кое е лошото да се живее там? Значи той е по принцип добър човек и по принцип винаги вижда в другите хора доброто. Прекрасно. Никога не обръща внимание на лошото, но като цяло живота там не му харесва. От гледна точка на това, че англичаните са много по-студени затворени, да. Да, по-студени хора. Там трудно ще се спрете ли с англичани? Да, да, определено. Това му тежи сигурно? Доста. И въпреки всичко, щом е добър и общителен, не вярвам да останал без приятели там. Ами, както каза и Михаела, да не им остава много време за... За приказки. Да. За приказки. И за заведения, ами, както тук. Да, от работа и общо взето при него се случва така, че между 2 и 3 часа се пътува до работа и след това в обратна посока още пак, толкова. Толкова и не им остава време за абсолютно никакви запознанства и да търсят каквото и да било. Представете си как ще се чувствате вие с децата там. Пак няма да имате приятели, среда, училищата, колкото знам в Англия, така не можем да си ги изберем както тук в България. Всеки, да речем, искам това или искам онова. Там е където живееш, общината те разпределя. Така ли е? Така е. Да. И детската градина, 60 паунда на месец. На месец. Ходил, не ходил, 60 паунда трябва да ги дадеш. Имат си правила там, доста по-различни са от нашите и не на всеки му понася и не на всеки му харесва. Кои са ви на вас най-трудните моменти, когато тя ги няма? Може би празниците или... Разкажете ни такава ситуация, трудна. Не само празниците. Съвсем делнични работи. Точно, да. Най-вече делничните, защото на мен специално ми се случи, той като замина и на следващата седмица, понеже беше още доста студено и се отопляваме на парно и ми се запуши комина. Оле-ле! Беше доста страшно. От всякъде пушеше, детето болно, ревеше. Добре, че какво стана? Моята баба беше при мен поне детето да гледа. И... Как се оправихте? Ами брат му дойде и ми помогна. Отпушихте комина? Колкото можа. Направихте се оправихме. Парното? Да. Валя, за вас? Ами при нас също има много така смешна и доста... Трудни моменти. Трудни и комични... частно с моменти, когато точно преди Коледа и Нова година по закона на Мърфи всички домакински уреди в къщи изгоряха. Или се счупиха. Кое всички? Домакинските уреди. Наведнъж защо? Не мога да ви кажа.
Първо се повреди телевизора в спалнията. Денонощно ревяхме, че няма телевизор. Като отидем да си спим, нямаме да гледаме детски. Правих размествания от спални в спални, размествах телевизори. След това се развали сушилнята. Как се съхна, нали? Дрехи в студа? Да, никак. Както винаги, нали, се справих сама, но справянето понякога, когато си сама жена, майсторите гледат повече да ти вземат пари за услугата, без да свършват никаква работа. И точно така се получи при мен. Излагаха ви, така ли? Ами, да. Идваха на място, поправена е сушилнята, взеха си парите. Пускате, няма сушилна. След тях пускаме сушилнята да се пробва. Друго се е мъжа, като е вкъщи. Да вдъхва респект в майсторите поне. Точно. Виждам аз, че не ви е никак лесно. Какво ще кажете на тези семейства, които от сега все още се колебаят дали един е да отиде да работи или не? Какво ще ги посъветвате? Аз бих ги посъветвала, ако имат възможност да заминат заедно и да се върнат заедно. Ако заминава единия член от семейството, дано да е за кратко, а не за постоянно, да си разбиват семействата. Има наведение, че се забравят, нали знаете? Така. Валя? Аз по принцип не мисля, че който иска да живее заедно, би попречил каквото и да било, нали? Раздяла времена. Тоест на вас разстоянието не ви пречат? Лично на нас не. Поне за в момента не виждам някаква промяна в отношенията ни. Обичате се от разстояние? Да. Да, но по принцип всеки... Аз лично не бих спряла никой да отиди и да опита. Да опита. А ако това е рисково за семейството? Ако е... И като дилемата е следната, по-добре сама с пари или по-добре двамата заедно, но с по 400 лева заплата? Пример. По-добре двамата с по 400 лева. Това казвате вие? Да. И аз съм на същото мнение. Добре, как... Ако има някакъв риск, нали, говорим, и ако има някаква причина, наистина основателна. Но всеки е длъжен да опита пък всеки. Как изкарвате празниците? Ами... С близки, но определено липсва. И двете, като говорите, са ви насълзени очите. Ясно е, че мъжете ви липсват. Обаче имало и по-страшни времена, момичета, да ви кажа, от нашите. Примерно, представете си, ако имаше война и мъжете са на фронта, тогава пък въобще не се знае дали ще се върнат вкъщи. Но макар и да ви да, е мъчно... Да, но да не стигаме до това. Да, макар да ви е мъчно, не губите дух, това е чудесно, не губите кураж. Добре, благодаря ви за това, че ни бяхте на гости. С насълзени очи ви изпращам от студиото. Не исках да ви разстроявам, напротив, исках да покажа ни хубави деца, ни хубави момичета усмихнати, които въпреки нелекия живот се оправят по-мъжки. На добър час ви пожелавам. Саше, разбрах, че много ти харесва в телевизията. Освен да ти предложа да работиш при нас, друго не ни остана. Като оператор ли ще работиш? Кажи ми да или не. Не. Не? Добре, разбрах. Водещ искаш да бъдеш. Благодаря ви още веднъж. На добър час ви пожелавам във всичко. Бъдете все така смели, с разплакани очи, но усмихнати. Да. Уважаеми зрители, разделяме с пожеланието за хубав петъчен ден.